Дели дърво. Здравейте всички от VBOX 7 и YouTube, аз съм Вадор, тук при мен е Artix Dino и Gangsta Bro. Кажете здрасти. Най-сетне Crossfire чупи честовете. И както винаги нищо не се взима. Сега ще ви кажа здрасти другите. Ето, главния админ ви поздравява. И днес искам да ви покажа един евент в PvP България PvP. Аз винаги правя в него клипове с този сървър. И това е то. Чакай сега да събера малко айтами, експи всичко. Нищо не може да се вземе. После след малко може да ви правя клип на тия дуде и съвсте с хакерите. Айде бе, нищо не вземам, брат. Им трябва някакви купчета да достроим холма. Не. Взел някакво купчи за холма, аз съм взел само 4 блока от колар. Или какво ти да е. Гледай, брат, аз съм карък. Я виж, ти лагнал ли съм? Не ми е празен инвентар вече, бе, аз нищо не мога. Аз съм взел 5 корабийки на кръст. А пък аз взех, значи, кожен нагръдник. Гледай ти ми каската! Браво те. Гледай! Protection 1, Respiration 1, игра си красотата. Аз с 3 Protection 1 и Respiration 1, това за той. И да по-неразвитите. Той има айтеми пак за развитите. Обаче мислиш, че имаш и за полжани. Айтем за полжани. Гледай ти какъв лъгрек пауър е. Някакъв стане спрямо го хвана. Не мога гепам, бе. Хайде, баско крос. Да, аз съм бил забил. И се чудиш, що не вземаш. Да. Така. Братичка. Така, виж ти какви хубави евенти, бе. Красоти. Здравей, яйчено. Много готин този сървър. Чушки дома. Най-после взех малко дърво, 3. Аз взех 6 дърво още. Взимайте дърво, че не трябва. На мен ми трябва да се изкача. Между другото е Аз взех пълно. камъни за изкачване. Между другото пълно е с хора, които поставят айтамите. То си има специални кошчета за тия айтами. Ето. Пък има хора, които си ги намятват тук като някакви вандали. Мамите им. На майка им гръдния кош на тия, бе. Констатираме пълната липса на професионални умения с умения за изпитване. Всъщност, аз не чувам нищо слямо. Преснаха сървър. Ние взех 3 дърво. Аз само толкова съм взел. На 6. Каза, че ако приходите не скочат, ще затворят магазина. Дърво. Това, този чест, батко. Точно честа, под който съм няма дърво. Айде, още 3. Какво говориш, Естер? Що? Защо не го кажи? Вален съм. Лоялно ти се пълни. Тоест, да направим тотална разпродажба, да повишим цените и да повишим оборота. Това е лудост. Лудост? Гепам. Не гепам. Ало? Малко остана, бе, батки. Ще вземе. Най-после. Така сега малко да помятаме. Опраса. Не съм. Не съм. Само така може да те предпази. Да, бе, никакви интересни айтеми няма в това, бе. Има, аз съм тук, искам да взема само такова. Няколко... Къдя. Искам да взема купчета за строене. И аз искам да взема купчета за кача при вас. Аз искам да взема дърво за често, ама няма. Галя, откри да говориш, брат.
Никога 12-годишна дебюта се занимава със себе. Да, пак нека. Ще взема пак дърво на някакъв момент. Майка мила. Майка мила. Баща ми беше герой. Трябва ми дърво или камъчки. Като баща ми беше критик. Няма много интересни неща. О, мага, тук имаше яки работи ми се струва. Това. Аре бе, не гепвам. Това. Това ми се втори, че ударих някой. О, мага, аз просто не виждам да их. Ох! Заради това, което направих става. О, взех едно голд. Браво. Чудесно е. Ари бе, просто. Взех от 3 от едното дърво и 3 от другото. То и аз толкова съм взела. Ари бе. Аз забил ли съм я, вижте? Не. Подскачаш. Къде ли? Ама, искам я зър. Искам я зър. Мъртиха честове, бе. Свиде за врата. Ама ти ползваш дезодоранти? Да, за разлика от теб. Не. Изя си, защо става? Защото ставаш примадона, когато се пладен. Аз имам хора, така често. Аз ще да си бирам или пък. Тя какво следва? Кой има капустон? Капустон. Мислиш, че успочава да причинен стрес. После, чакай. Хвърли капустон. Какъв е стрес? Без неприятна мисъл. Долу ли си? Да. От време всичко започва с теб. Намерили го. Чакай. Два Намери ста. го. Абе, докато се качваш, чупи коблстоуна. Качва се с 3 купчета и 2 купчета ги чупи. Те още не Чакай. разбрах тя какво следва. Ще видиш какво ще направя. После ще го щупи цялото. Той дава крила. Следващите, моля. Взел съм 52 кавалстон. Искам пациентите ми да се радват. Ясно. По моето семейство. После ще го щупя, хора. И съпруг. За това дома избираме туалетна хартия Zebra White. Без осветители, без... Аз съм събрал дърво колкото за 2 честа. Чакай, че някой му отраска, ето написа. Добролайк. Първата произведена в България туалетна хартия по-плътен горе слой. Дерматологично тествана. Без осветители. Какво ще има другата? Добролайк. Добре, ще стигна. Ще стигна. Нещо си гладен. Не Аз ще ви кажа чао. Не, няма да има. Текста. Не е честно. Ще стигна. Нещо свежо за балкона му се обликуваш. Аре, двамата тук, смекерите, кажете бъба на Vivox YouTube. Баба. Това са да дома и градината. Ай, чао. Чао.